Не. Ой, сервитерчетата. Я и двамата тук. Бързо. Бързо тук. Бързо, бързо при мъжете. Нищо. Тук при мъжете бързо. Не, все мога ви се случи един път и да не стане. Ти знаеш какво стана? Я се обърни и погледнеш. Куме, какво? Ще го взимаш ли? Направо ще... Мали човек. Представяш ли си? Кога, лъжи ги малко, лъжи ги! Готови ли сте? Чакай малко, чакай пъти. Чакай малко. За вас същите работи. Мали, ти си най-якия и си задавал най-отпред сега. Да, няма, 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 клекни. Клекни, добре. Първата радица, клекни. Ай, слаби сте. Я да помпай малко лицеви упория. Падни. Раз. Ай, няма, айде, няма, няма. Сега кашо фанете до букет. Не клекове. Лицеви упори. Добре, нещът. Няма. Май са готови вече. Щом сте готови... Теодоре, ти що се скрил и ти най-отзад? Излез, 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 излез. Няма да чакам 20 години ето жена с тебе. Излез отпред, бе. Излез. Ай, че няма търпение. Съберете се на купчина сега. Жорко, когато си готов, дамите, дай да броиме сега заедно. Едно. Е, това не съм го очаквал. Страшни сте. Ако още веднъж направите бомба, тук ще ви чакам и ще летите на ново. Айде пак, ама този път до пет. Раз, два, три, бой! Имаме победител, имаме победител. Браво, моето момче не беше най-отзад, но за сметка на това беше най-скромния. Сега за носителката на букета и за носителката на жърдя на нежна песничка танцува двамата. Ако стане, каквото стане.